Ако вие, вашите деца или вашите родители възнамерявате да пътувате за празниците в държавите Европейския съюз, най-сърдечно ви препоръчвам да си организирате и да си извадите Европейска здравноосигурителна карта, тъй като всякакви неща се случват и е добре да сме подготвени. Ако вече сте в чужбина и вашите близки са при вас за празниците или предстои да идват, имайте предвид, че такава здравноосигурителна карта може да бъде извадена и дистанционно, чрез подаване на документи, като ние можем да ви съдействаме в тази връзка. Подготвя се пълномощно, което е адвокатско пълномощно, което не е необходимо да бъде нотариално заверено, и в рамките на 7 до 10 работни дни картата може да бъде извадена и издадена и изпратена към вас. Казвам ви това, защото наскоро имахме случай, в който се е случил инцидент в чужбина с майката на един от нашите клиенти и той ни помоли за съдействие, за да може нейното лечение да бъде поето от естествено здравната й осигуровка. Ако сте в такава ситуация или подобна с ваш близък, роднина, можем да ви помогнем и да случим нещата вместо вас и да не се налага да пътувате за България, за да вадите здравноосигурителна карта. Ако е необходимо, знаете как да ни потърсите. Всички канали са онлайн и ние сме на разположение. Аз и моя прекрасен екип винаги да ви съдействаме бързо, лесно и удобно.